пилехния, слага се олио и мръвките. Измива се месото. Измива се месото предварително. Друго? И леко да се запърши. Леко да се запържи. Така, ще изчакаме да се запържи. Временно спираме. Лука да се приготвиме. В това време, докато се запържи. Колко? 2 главички лук? 3 главички. То зависи от количеството. Това за колко човека? Това е сега за 2 човека, 2 бучета цели. Такива. На 4 мръвки става. Добре. Тия зелените остатъци, къде ще ги слагаш? Буклука. И те деца ти го готвят, те няма да имат такива проблеми. За компост да правят. А ти тези неща ги събираш. После за да се правят лекарства за растенията. Нарязваме? Лука. Наситно. Наситно. Към бутчетата слагаме и 4 картофа. 4 бутчета, 4 картофа. Не 4 бутчета. 4 мръвки. 4 порции. 2 бутчета на 2 разделени са 4 порции. Значи за порцийка по 1 картоф. Или на едно цяло бутче 2 картофа. Бутчето, това е горна и долна част на пилето. Тоест кълка и джопана. 2 кълки и 2 джопана, 4 картофа. Така. Тук почва леко да къкри. Вижда се пушека, не пушека, парата. Картофите се нарязват на колелца, на полумесец. Да. Значи като се запържи месото, се слага последователно лука, след това се слагат и картофите, а след това се слага и
домати. Консерва. Няма да кажа. Не го запаша много. Защото става тежко за пшашката. Трябва само да омекне. Да се промени цвета леко. Месото. Даже не е Да се необходимо да... запашва. Жълт цвят не трябва да се допусне. И като мекне сега лука, слагаме картофите. Колко? Минута-две на лука не трябва. А това е за капачката да се отвори. Това не дей го снима, няма смисъл. Еми аз го снимам. Който не може да отваря по друг начин капачки, нагрява капачката, тя се разширява. И не се разваля капачката. Да. Иначе... А гумата отдолу, дете на капачката, дето плътнява, тя не се ли разваля? Така. Да не толкова Капачката е много. свалена. Това не е толкова. Температурата да не е много повече, отколкото като ще Не знам. 10-15 минути. Хубаво умириш. Консерва домати. Тенджерата е с диаметър 24 см и височина 20 см. Средно тенджер. А някаква вода слага ли са допълнително? Скоро ли?
пак. Снимай. Разбърква се. Разбърква се сега. Сега се смира червен. Много манчета. Това колко? Цял пакетче. Цял пакетче нямам на дъното и На филма не се вижда горе-долу няма колко е. половин лъжичка на това ядене. Една степена лъжичка. Сега трябва Така. да нямам това. Дайде, защото Наско като гледа трябва да му е ясно. Нямам повече. Това толкова сложих. Колкото има. Колко повече трябва да се сложи? Една степена лъжица. Слагаме вода. Просто да се покрие така. Да. Само леко да се показват. Да. Това е сол сега. Сол, слагаш малко сол, опитваш го. Соса на вкус да ти е хубаво. Той няма ли да изври малко и да стане по-солен? Казах, не да ти е солено,